Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Излязоха експресните данни за спада на брутния вътрешен продукт на България за последното тримесечие. Спад от 3,8%. Това е за последното тримесечие на 2020. Но не болната икономика е обект на вниманието на властта. Например, властта да поеме здравните осигуровки на затворените обекти и работници. Друг е фокусът на властта. Абсолютно брутално. Правителството предизборно опитва да купи гласовете на пенсионерите, като раздаде през месец април по 120 лева еднократно уж за храна. Най-циничното е, че парите ще бъдат не за най-бедните пенсионери, които са над 1 милион в България, а само на тези с пенсии от 300 до 370 лева. Те са много по-малко, 390 хиляди души. Както ще говорим в четвъртък с бившия социален министър Иван Нейков, всички тези предизборни ходове изобщо не решават проблема с най-ниските доходи и пенсии в Европейския съюз. Това са пенсиите и доходите на българите. Висяща е и големия въпрос за втората пенсия. Явно проблемите в България са системни. Ето, след бдението снощи пред столичната община с искане за оставка на кметицата Йорданка Фандъкова, след като днес 50-годишна жена е с комоцио в Пирогов, отпаднала върху нея ледена висулка. Въпросът е каква е диагнозата за управлението на София и на държавата след жестоката смърт на 16-годишното момче, умряло от токов удар. Смърт, която се вписва в серия подобни случаи. Но това не е всичко. Има и други тежки въпроси. Например, защо продължава с години неудобното мълчание на мнозинството на ГЕРБ по темата за преместването на паметника на Съветската армия? Ще ви припомня в тази емисия как още през 2018 година Малина Едрева се гърчеше по този въпрос в интервю за Георги Коритаров. И ако има проблеми, те не са само идейно кремлски. Например, има и други проблеми. Защо е формално обсъждането, общественото обсъждане на бюджета в София? Господин Бонев, ще говорим за тази трагедия с 16-годишното момче, но наказват ли тези райони в София с бюджет, по-малко бюджетни инвестиции, които са гласували против ГЕРБ? Аз смятам, че на предишните местни избори ГЕРБ и Йорданка Фандъкова установиха, че де юре спечелиха изборите, но де-факто загубиха София и всички софиянци сме жертва на тяхното отмъщение. И липсата на пари в бюджета, липсата на приоритети и факта, че градът ни изглежда на такава кочина, е последствие от всичко това. Вие дойдохте изключително гневен за това, което стана с момчето, смъртта на това момче. Ако трябва с едно изречение да кажете, носите много документи и ще ги покажете. Това не е нелеп инцидент. Това е институционално убийство. Мой гост е Борис Бонев, общински съветник от Спаси София. Ще говорим и за това какво става с предложеното от него политическо посредничество между опозиционните сили. Оставаме на финансова тема, но този път се прехвърляме в Габрово, градът, откъдето започна политическата кариера на сегашния заместник министър-председател Томислав Дончев, който е несменяем от години около Борисов и дори спряган за бъдеща водеща роля в ГЕРБ. Но върху излъскания образ на Габрово, който беше давано като пример за усвояване на евросредствата през годините, се появиха тъмни петна. Защото будно Габрово, което сега е част от Изправи се, мутри вън, обяви, че е разкрило нарушение с европейски средства, европейски програми. Какво точно, госпожо Сомлева? Нарушенията са изключително много. Ние оповестихме обаче само тези, които са приключили в Върховен административен съд и които доказано на последна инстанция са факта. Истината е обаче, че има още много и на практика, всъщност те не са приключили, но на практика няма голям проект, няма голям строителен обект, който да не е опорочен по някакъв начин от нарушения, които ще ви съобщя по-късно. Пепа Сомлева от Изправи се, мутри вън. С нея ще говорим, както и с Борис Бонев за разкритието на Open Lux, за конституционния съдия Константин Пенчев и за офшорните авуари на сина му, адвокат
тези авуари са в Люксембург. Движението Боец вече сезира прокуратурата, но мълчанието е пълно. Впрочем, само да отбележа нещо много важно, защото днес антикорупционния фонд излезе с изненадващо съобщение. Нали си спомнете скандала с джиповете на МВР? Скандал, който е започнал по време на управлението на ГЕРБ, след това е минал през служебното правителство и накрая бил подписан от ГЕРБ. ГЕРБ се опитаха да прехвърлят вината върху служебното правителство на Радев, но днес антикорупционния фонд извади нова сделка пак с джипове за МВР, която е била подписана през 2018 година от тогавашния вътрешен министър Радев. И интересно, че сред хората, които са съгласували тази сделка, е и сегашният вътрешен министър Терзийски. Впрочем, става въпрос, че джиповете са били доставени от фирма, която изобщо не се занимава с автомобилни доставки, да не говорим за авторизиран дилър. А иначе, изненадващо, след критиките на част от фенове за трансфер на футболист, собственикът на ЦСКА Гриша Ганчев съобщи, че се оттегля от собствеността на клуба. Последваха опити от други фенове той да бъде разобеден след един период на много добро представяне, но Ганчев е категоричен, че се оттегля, като изчиства дълговете на червения клуб. Всъщност има много въпроси, по които ще говорим след малко с колегата Георги Филипов, с когото, ако си спомнете, в това студио коментирахме, че част от наследството на това управление е, че толкова удобните заради агитките им футболни отбори бяха прикачвани на издръжка на бизнесмени. Казах ви още вчера, че Германия затвори част от границите си с Чехия и с Австрия заради разпространението там на COVID-епидемията. Това са две съседни държави на Германия. Утре по темата ще включи от Прага Евгения Бернштайн. Още повече там локдауна беше продължен. И както тя казва, има много смешни неща, но днес е време за Австрия. Как във Виена реагират на затварянето на границите с Германия, какви са ограничителните мерки и как върви кампанията по вакциниране. За всичко това ще говоря пряко от австрийската столица с Теодор Георгиев. Добър вечер и благодаря, че сте с нас, господин Георгиев. Ще коментираме и как в една толкова туристическа страна, като Австрия, се приема създаването на европейски, да го наречем, вакси паспорт, който би дал свобода за пътуването, но и не само. А от световните бизнес теми, които следя, знаете, че акциите на Vivendi рязко се повишиха с над 20%, след като телеком гигантът обяви, че ще направи големи медийни придобивания във Франция. Освен това ще листне на борсата в Амстердам музикалната къща Universal. И по темата за промените, които правят индустриалните гиганти в името на природата, вчера ви показах експерименталната хартия на бутилка на Кока-Кола. Жагуар обяви, че всички негови модели след 2025 година ще бъдат електрически, заради което индийският собственик на марката Tata Motors ще инвестира по 2,5 милиарда лири годишно, но трябва да се отбележи, че Range Rover остава и с термични двигатели. Проблемът е, че двете британски марки изостават значително от BMW и Mercedes в електрическите модели. Две думи за времето сега. На честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. На фона на кадри на живо от Австрия, разбира се, Радштад в Алпите. С поздрав към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина, да кажа, че България през нощта ще бъде ясно с минимални температури между минус 10 и минус 5 градуса. На места в котловините на югозападна България до около минус 12 градуса. Утре ще бъде слънчево заради слабия вятър вече от запад и югозапад. Температурите ще започнат да се повишават и ще бъдат между 2 и 7 градуса. При вечер от запад облачно ще започне да се увеличава, но ще се задържи почти без валежи. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Господин Бонев няма нужда от коментар. Сега започваме с темата, която развълнува
футболния свят в България. На пряката линия е колегата Георги Филипов, спортен коментатор. Какво става с ЦСКА? Гриша Ганчев се отегля, може би защото отбора е в добра форма и изпраща успешен сезон. Може би сега е момента да се отегли. Може би най-сетне иска така, тази тежест да падне от раменете му на Гриша Ганчев, имам предвид. Какво става всъщност? Добър вечер и от мен. Мисля, че от официалните изявления, които получихме до момента, трудно можем да разберем истинската причина, защото лично на мен изглежда като търсене на най-малкия повод, за да може Гриша Ганчев да се оттегли. Иначе в дълбочина можем да търсим тази причина по няколко линии. Едната линия е този натиск, който има от държавата и от различни свързани с държавната власт хора. По принцип доста време води битка за Петрол, която остана при него след разпада на КТБ с структури, които са близки до другата страна в онзи спор за банката. Можем да търсим и в това, че всъщност първото разкритие за злоупотреби с фондове на ОЛАФ за закупуване на автомобили на МВР беше свързано с Great Wall, т.е. компанията, която той представляваше в България. Може и да няма вече и финансова възможност, тъй като нека да погледнем в исторически план, неговите активи в крайна сметка вече не са чак толкова големи, както бяха преди десетилетия, например. Лично на мен много ми наподобява историята от 2006 година, когато Васил Бошков пак след конфликт с фенове, дали беше инсцениран или не, реши да продаде клуба, а и в последните години всъщност повечето от тези хора, които ние наричаме и неколкократно сме споменавали в студиото назначени собственици, винаги са намирали повод да се оттеглят. Обикновено първата криза, първото недоволство на феновете служи като това нещо, което да им даде повод да прекратят финансирането на въпросния клуб. Днес стана ясно, че клубът ще бъде оставен без задължение. Какво означава това? Обикновено така правят тези хора, които общо взето са ангажирани по някакъв начин от външни сили. В случая с Гриша Ганчев се смяташе, че не е точно така, че има някаква симпатия и привързаност. Но да си припомня, че и Васил Бошков опрости всичките си задължения към Левски, а пък в момента все още върви изписването, дори и след смяната на собствеността на Viva.com на Левски, задълженията, които бяха оставени от времето на Спас Русев. Така че това се превърна в традиционна практика, т.е. клуба остава на чисто и който иска да се занимава, те се отървават колкото се може по-безболезнено. А има ли идея кой би могъл да вземе ЦСКА? За момента мисля, че няма никаква идея, освен ако някой, който има интерес да смени Гриша Ганчев като президент на или собственик на ЦСКА, не е вече изградил някаква схема, но аз не мога да се наема с подобно твърдение. Но мисля, че все още имаме да разпитаме историята около Ганчев, а може би не е приключила, тъй като ако това е пък от друга страна негова заявка за вот на доверие от запалянковците, тогава може би говорим за преброяване на зайките, кои са с него и кои са срещу него. Но това наистина ли е възможен ход? Всичко е възможно. Аз не мога да повярвам, че човек, който е бил ангажиран в последните години толкова сериозно с клуба, с неговото развитие, да, вярно, не е спечелил титлите, които се очакваха, но ето и онзи ден продаваха Али Сол в чужбина, продаваха двама играчи, всъщност през този зимен период за доста пари, т.е. осигуриха до някаква степен финансирането с тях или без тях. Не мога да повярвам, че просто от една декларация на една от множеството фракции в ЦСКА ще решат веднага да хвърлят бялата кърпа. Много е много елементарно и плоско. Освен ако просто с нощи Гриша Ганчев не е бил на кифлийско настроение, както е популярно напоследък. А може да е, да, може да е двутактов ход. Да е решил да не прави крачка назад.
Добре, така или иначе имаме повод за следващия разговор. Това беше благодаря ви. Георги Филипов, спортен коментатор. Влизаме в горещата, изключително неприятна тема с състоянието на общините в България. Първо Борис Бонев, общински съветник от Спаси София, след това Пепа Сомлева от Будно Габрово. Как казахте, че този случай с смъртта на 16-годишното момче е какво? Институционално убийство. И ако ми позволите първо, бих искал да изкажа моите съболезнования на родителите, на близките на убитото момче. И се надявам, че ще успея да намерят сили да продължат въпреки непрежалимата загуба. За мен този случай беше изключително разтърсващ не само заради загубата на един млад живот, а защото ние като екип се борим от години да се вкара най-сетне ред с тези хаотично разположени и пълни с купища нарушения, будки, търговски обекти из цяла София. От години се борим. И като знам, че този случай беше предотвратим, като знам, че можеше да не се стига до убийство на младо дете, ако просто тези институции, които отговарят за това нещо, главният архитект на Столичната община, Столичния инспекторат и районните кметове си вършеха работата, няма как да не съм бесен от случилото се. И аз поемам ангажимент, не само като общински съветник, като граждани на този град, че няма да оставя този случай да бъде потулен. До последно ще ги гоним, докато няма трайно решение на този проблем. Защото, и това е моят призив, да не се фокусираме върху последствията, а именно кабелите и кой е бърникал в кабелите, а да видим причината да се стигне до това. Защото ако там не бяха разположени незаконно будки, ако проектите им ги нямаше или бяха абсолютно незаконни, тогава нямаше да има кой да бърника по тези кабели, респективно да се стигне до трагичен инцидент. И аз съм си донесъл тук една схема, на която ясно се вижда, това е схемата за поставяне на павилионите точно там пред центъра по хигиена. На тази схема се вижда, че там трябва да бъдат поставени 4 павилиона по типов проект, съответно за продажба на цигари, за вестници, за цветя. Това, което се е случило, тази схема е съгласувана на 8.10.2018 година. Подписите са си положили бившият кмет на район Триадица от ГЕРБ, бившият главен архитект на район Триадица и сега действащият главен архитект на Столичната община. Според тази схема се вижда, че всички будки, които бяха на това място, са незаконно поставени, не отговарят на одобрената схема. И аз питам, къде бяха всички тези институции 2 години, защото по моя информация 2019 са поставени тези будки там. Къде спяха тези институции 2 години, никой да не забележи за нещо очевидно, че не е спазена схемата за разполагане? Какво къде става? Бяха? Значи, има нещо като вечната и святата. Имаме шефката на Столичния инспекторат, която си спомняме едва ли не от студентските години, Веска Георгиева, както и Янка Такева. А днес, вчера, без да искам по време на разговора с вашия колега Владислав Панев, също общински съветник, казах, затопля се времето, ще почнат да падат висулките. Днес има жена, която е с комоцио в Пирогов, точно отпаднала до бившата сграда на Централната поща. Какво прави този инспекторат? Какво прави кмета на града? Защото и инспекторат, и всички тези институции са напряко нейно подчинение. Оставете, че кмета вече трети ден мълчи. Очевидно е, че тази жена, въпреки 100 икони на бюрото, е човек без съвест. Щом тя не може дори да каже, поемаме отговорност, ще направим всичко възможно да решим този проблем, няма да допускаме повече да се случва подобен инцидент, вземаме си поука. Тя 3 дни мълчи. Живеем в град, който под управлението на ГЕРБ и Йорданка Фандъкова ви падат къщи и ви убиват в колата. Падат стълбове на електрическата мрежа на тролейта, какъвто имаше инцидент на Раковска. Падат ви висулки на главата. Много се радвам, че жената не се е случило най-лошо. Убиват ви, докато стъпвате на шахта, защото, и това беше един от официозите на властта, защото му били мокри обувките на детето. Ето, в такъв тотално неуправляем хаотичен град превърна Йорданка Фандъкова София. И за мен лично е абсолютно недопустимо ние като общество да продължаваме да толерираме подобно отношение. Защото то води до смърт. И когато имаше по спирки, по фасади написан на един графит ГЕРБ е смърт, ето, ГЕРБ е смърт. Защото това
нямаше да се случи, ако тази, която ръководи всичките тези институции, Йорданка Фандъкова, си вършеше работата. А не седеше покрита, мислейки си, че и този път ще се размине, и този път ще бъде оцветена в бяло, и този път някой бушон ще изгори. Само тя винаги е невинна, само тя не е виновна. Добрата жена. Ето това ни управлява в момента в София. Всъщност, вие казвате, че се дадохте две снимки, че всъщност проблема, те са толкова пластове на проблемите, но в крайна сметка става въпрос за тези будки, тези нелегални, незаконни. Да. Те не спазват изискванията по наредите. Ето, покажете ги те. Ето, това е от Google Street View през август 2019 година. За съжаление, не може, може би да се увеличи, но и тук се вижда кабелите за захранване на тези две будки и на останалите, които са завързани с свински опашки по парапета на улицата. При положение, че по закон, по наредба, трябва да са или под земята, или въздушни. Те са обаче с свински опашки по парапета. И искате да ми кажете, че две години никой от тези институции, главен архитект, районна администрация, столичен инспекторат, не е отишъл на място на проверка, не е установил, че има нарушения, не е установил, че не отговарят на схемата, не е установил, че това има захранването. Това ли искате да ми кажете? Някой е така, всичките да си подават оставката. До един, не само да си подадат оставката, след това да има и наказателно производство. Но нали си спомняте, западнал двете момичета, които аз на лабин... Аз за това го дадох за пример. Се накрая някой... Ето и другата снимка, защото следващата снимка е още по-скандална. Къде е? Това е в Южния парк. Ами, всъщност да, защото проблема е генерален. Той не е само там. В цяла София има купища нарушения с тези преместваеми обекти, с тези търговски съоръжения. Южния парк, където всеки ден стотици, хиляди деца играят, ето подобен тип съоръжения се захранват, как си мислите, отново с кабели, вижда се белия кабел, вляво, които да. Минават после по поляните, никой не ги знае къде са свързани, никой не гарантира тяхното обезопасяване. Ще ви дам само следния пример. В Южния парк конкретно има схема къде трябва да бъдат поставени всички тези съоръжения. Масово не се спазва тази схема. Понякога част от тези съоръжения са на стотици метри от установеното им място. Други, които трябва да бъдат до 3 квадратни метра като обем, сме ги мерили, достигат до 30, 10 пъти над позволеното. И когато ние се обадим, защото членове на моят екип от 2018 и преди това са подавали без да преувеличавам стотици сигнали към бившия районен кмет, към настоящия районен кмет, към главният архитект, към кмета на столичната община. Когато столичният инспекторат отиде на място и направи проверка, не ги глобява всички тези нарушения. Учителя казва, бе, моля ви се, да не го правите повече така, да се коригирате. Няма глоби. Когато няма глоби, резултатът е хаос, резултатът е, че живеем в град, в който може да ви се случи това, което се случи на това момче. Защото няма контролиращи функции на всички тези институции. И не е случайно, че на всички тези павилиончета, будки за продажба на царевица и така нататък, преди местните избори бяха налепени плакати на Йорданка Фандъкова. Ето това е рекета, който ГЕРБ упражнява над бизнеса, но това е си и онези местни дерибеи, които си плащат на партията майка, за да не ги закаче и после разбира се, че подкрепят Йорданка Фандъкова на изборите. Ето как се навързват нещата. И накрая да стигнем до подобни инциденти. Както вие казахте, зловещо да бъде изпържено детето. Убито. Институционално убийство е това, което се случи. И ако ми позволите само още една дума. Главният архитект през 2018, когато е променена наредбата за преместваемите обекти, има заложени по-високи санкции, има заложени форми на контрол, има регистър на тези преместваеми обекти, който трябва да бъде с снимки, с цялата документация публично. Две години и половина по-късно, три години на практика по-късно, главният архитект не спазва собствената си наредба. На него кой ще му търси отговорност? Ама вижте, той районния кмет казва, не, ние не сме виновни. Нали? Знаете ли, днес един журналист ми каза, че всичките институции са минали на прессъобщения, като и ТАР-ТАС. Не могат да застанат, не могат да застанат. Не е да вече си... и ТАР-ТАС. ТАС е. ТАС. Okay. Любимата агенция на БТА. Не могат да застанат и да поемат отговорност, да кажат нещо. Покриха се, с прессъобщения ще си комуникират. При такава трагедия и очевидно, изключително чувствителна тема за цялото общество. Защото всеки можеше да е на мястото на това дете. Нашия звукорежисьор ми каза, аз съм минавал там 100 пъти. Разбира се, централна улица, но както и да. Централна или не, това е недопустимо. Няма значение кой какво казва. Явно е системен проблем.
Какво да говорим сега след тази трагедия за бюджета? Дайте, тъй като сте донесли данните за бюджета на общината през новата година, няколко шокиращи факта, че няма да остане време и за малина едрева. Няколко неща ще кажа. Когато ГЕРБ ви кажат, че навънка е слънчево, взимайте си чадъра. Това са лицемери и лъжци. И на всичко отгоре са горди с факта, че са лицемери и лъжци. Защото, и давам ви пример вече, аз съм си извадил конкретно от бюджети за последните няколко години. Ето това е извадка от капиталовата програма за 2018 година. През 2018 година е имал 9 големи строителни обекта. До този момент само 3 са реализирани. През 2019 година 17 детски градини. Нали на госпожа Фандъкова все детските Задръща, градини да. са и приоритет. 17 заложени детски градини за изграждане, от тях 7 до този момент още не са завършени. Бюджетът за 2019 година. Отиваме през 2020 година. 8 големи строителни обекта. Само 3 успяха да завършат на време. Тоест, когато ГЕРБ казват, няма пари. Няма пари. Има пари, защото за всички тези обекти има осигурени пари. Няма акъл, няма компетентност. Тези хора са неможачи. Не от липса на пари. Те просто толкова си могат. Дори при осигурени пари, те не могат да осъществят и без това мизерната им капиталова програма. Защото в София има 3500 км улична мрежа. Ако ремонтираме по 10 км на година, 350 години ще ни трябват, за да ремонтираме една улица. Ето това са видимите резултати на Йорданка Фандъкова и ГЕРБ. Аз, ако бях кмет, щеше да ме е срам от тези резултати. Оставете, че нямаше да ги допусна на първо място да се случат. Но ако са се случили, щеше да ме е срам и никога да не ги допусна повече. Като говорим за символ, какъв по-добър символ от паметника на Съветската армия? Чуйте сега как се гръчеше в едно интервю през 2018 година Малина Едрева, шефката на общинската група на ГЕРБ при колегата Георги Коритаров. Въпросът ми е повече от ясен. Политическа оценка на ГЕРБ за Съветската армия има ли? Пак ви питам, в нашия град или по принцип? Да започнем от по принцип. Не се ангажирам да отговарям на тези въпроси. И... мога да отговарям лично, но не мога да... Лично? Добре, не, лично. Няма, не е ГЕРБ. Лично. Нямате и ГЕРБ няма. Не е коректно. Защо да не е коректно? Най-коректно, в смисъл, не мога да... Съветската армия е съществувала много преди ГЕРБ, така да, че така то няма и основание така, но да аз ви казвам, аз имам моя оценка, няма да я споделям тук пред вас, защото не е коректно зададен въпрос, а политическа оценка на ГЕРБ. Да не бъде да се обиди посолството на Русия? Не, просто не е коректно, не съм съгласувала подобна позиция. Кога трябва да съгласувате лична позиция за не ме питате за лична позиция, вие ме питате. Няма да ви отговоря при така разбири се разговор. Ха-ха-ха. Както казах, ГЕРБ са абсолютни лицемери. И всеки път, когато джипкаджията ви каже, че само ГЕРБ ви пази от комунистите, може да се сетите за ето тези ха-ха-ха. Това е 2018-та. 2018-та като Коритаров казва, предишния път, когато ви поканих Едрева, пак говорихме за това и вие пак не казахте нищо. Ето на предишното заседание на Общинския съвет, защото там тръгна темата. Беше предложено от Грети Стефанова да се обсъди темата с паметника на Съветската армия. ГЕРБ не подкрепиха това решение. Тоест, тя ги е страх дори да влязат в дискусия. Защо? Защото просто на всички ще им стане ясно, ако на някой се още не му е, какви лицемери са. Но аз искам и нещо друго да кажа. Премахването на един режим, премахването на един режим от обществото не може да стане ако ние като общество не се обединим и не кажем, че символите на този режим нямат място там, където са. Имайте предвид, че ГЕРБ в момента ни връщат в едно отново феодално общество. ГЕРБ са нов режим. Смятам, че ние като общество ще бъдем много по-полезни, ако се обединим за премахването на този режим в момента. Защото в крайна сметка това определя животът ни днес. Нали чухте за пенсионерите? 120 лева.
Какво стана с посредническата ви мисия между извънпарламентарните партии? Беше неуспешна, за съжаление. Защото очевидно извънпарламентарната опозиция, част от извънпарламентарната опозиция, не е дорасла или не смята за необходимо срещу едно такова зло, срещу един авторитарен режим, какъвто е ГЕРБ и Бойко Борисов, да се случи обединение. Защото в такава извънредна ситуация, в която се намира нашата държава, е важно да си поставяме цели. За мен лично цел номер едно е ГЕРБ и Бойко Борисов да го няма. Чак тогава идват другите теми, како... леви, десни политики и така нататък. Ние затова ще говорим и с Пепа Сомлева след малко, но виждате, че цялата мощ финансова на държавата с тези 120 лева, с 50 лева, да си изборите отново. С новите патерици. Защото днес България беше осъдена от Европейския съд за правата на човека заради изказванията на Сидеров, които са изказвания. Но въпреки това, виждате ли как се подготвя конфигурацията? Вижте, всякакви маргинали е логично да се обединяват преди избори. Проблемът е защо маргиналите успяват да намерят... Тоест, ясно е защо. Защото са маргинали без морал и така нататък. Но те винаги се обединяват, когато трябва да има келепир, когато да се правят далавери, когато трябва да се докопат до властта. Другата страна обаче трябва да се обедини не за това, разбира се, а защото трябва точно тези да бъдат изкоренени, да бъдат премахнати. Те са вредата в България в момента. Те управляват 15 години на национално и в повечето градове на местно ниво. Те ни докараха всички тези случаи, които цитирахме, за които говорихме, с това, с което започнахме. Те са виновни. Те на практика разградиха институциите в държавата. Те разградиха държавата, за да може всичко да се оформи по кълъп, така че на тях, на техните партийни, на техните икономически интереси да има удобно. Много хора теглиха майна, хванаха си куфарите и си заминаха от България. Но и много останахме тук, които не сме съгласни това нещо да продължава. Ние трябва да намерим начин да се справим с това нещо. И аз затова призовавам абсолютно всички, които ни гледат, на 4 април не си стойте вкъщи. Отидете и гласувайте. Пак има избор. Има различни партии. Леви, десни, които не са част от статуквото. Или които имат потенциала да премахнат ГЕРБ от властта. Не позволявайте тези отново да се закичат с победа на тези избори, защото те ще се самозабравят, както го коментирахме миналия път в това студио. Един пример, накрая, в две изречения, за това, което, тъй като започнахме с инспектората и Веска Георгиева, примера. А примерът е, че столичният инспекторат, който трябва да отговаря за реда в града и който има задължението да глобява всички нарушители, не може дори заплатите на служителите си да покрие. Има 10 пъти повече разходи, отколкото приходи. Толкова за желанието на Йорданка Фандъкова, по чието пряко подчинение Веска Георгиева, несменяемата шефка на инспектората, толкова за желанието на Йорданка Фандъкова да има ред в този град. Защото ако ние като общество не се борим, не прекъснато да има ред и законност, то тогава ние не сме общество, а един разграден двор. А защо не налагат глоби? Защото, както видяхте, ако тръгнат да налагат глоби, местните дерибеи с будките, с всичките нарушения по Витушка и къде ли не, където строежи с метър и половина фундаменти и изливане на бетон, главният архитект ми ги бори за ветробрани или слънцезащитни съоръжения, преместваеми, мобилни, с метър и половина фундамент. Защото просто... Ама той излезе и излезе в едно разследване на Бърт или на Биво. Здравко. Еми, не са случайни нещата. Трябва просто да си даваме сметка. Всичко това е за да се покриват нашите хора. Тоест, хората на ГЕРБ, които ги спонсорират, които им вършат далавери. Вашия коментар за конституционния съдия Пенчев и OpenLux? Ще кажа само, че е добре ние като общество да не си правим кумири. Защото, ако се окаже, че тези кумири не са това, което се изглежда и се разочароваме, трябва всеки един гражданин сам за себе си да му стане ясно, че промяната зависи от него лично, а не да чакаме или да се надяваме на някакви хора, които да я случат. Ако не продадем промяната за 50 лева или 50 милиона. Много благодаря. Това беше общинския съветник Борис Бонев. Продължавам с общинската съветничка Пепа Сомлева от Габрово и пряко от Виена Теодор Георгиев. Преди това реклама. Процента отстъпка за Kia Ceed, точно от това имах нужда. Впечатляващ дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17%, без ограничения в наличностите. All you need is Ceed. Стани защитник на честните и свободни избори.
Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Пушите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Ние сме експерти в логистиката, но за нас Еконт не е бизнес. Еконт е лична грижа. И когато имате нужда от нас, може да ни имате доверие, че ще надхвърлим очакванията и ще постигнем невъзможното. Защото сме шампиони, на които може да се разчита. И заставаме за думите си с дела и лична отговорност. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. Bulls.com. Your digital world. Стани защитник на честните и свободни избори. Национална кампания Ти броиш. Търсим теб. Запиши се днес. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Сега продължавам с Пепа Сомлева, общинска съветничка от Будногаврово, след коментара на Борис Бонев за тази трагедия в София. Вие го слушахте. И изобщо вие, какъв е коментара ви? Коментара може да бъде само един. Каквото се случва в София, същото е и в Габрово. И предполагам и в повечето градове. Ние поддържаме връзка с колеги. Само един пример ще дам, понеже той говореше за тези будки. При нас, ако се спомняте, имаше много тежки протести във връзка с ромски сбивания. И се оказа, че има къщи, сгради, които е трябвало много отдавна да бъдат разрушени, са били оставените, са били обсебени от такива хора. И ги събориха след събитията. Тези хора, управляващите, вървят след събитията. Ей така, спят и сутринта се събуждат и паднали камъни от някъде или наводнение имаме. И за тия наводнения аз не знам пък дали някой спомена, че общините бяха задължени да предадат язовирите, които не могат да издържат, за да се грижи държавата за тях, за да няма наводнения. А се оказа, че пак има наводнения. Е, да не влизам, мога да изборявам. Дайте още един Във връзка с будките. Ние имахме много симпатични такива обекти, които от които цели семейства се издържаха. При нас няма този хаос, който има в столицата и всичко се беше нормално. Само че нашата община реши да даде този бизнес на Пеевски. И ги дадоха на лавка. Не може да бъде. Дадоха ги на лавка и то за смешна цена. Докато в наредбата, ако някой иска да вземе площ, която да ползва за търговска, трябва да плати една цена на ден, която е много висока. А лавките бяха на някакъв 10-15 пъти по-ниска цена от това, което плащаха нормално. Какво стана сега, след като лавка фалира? Заключени са. Но не може и на тяхното място никой да бъде. Те някак си не смеят още нищо да предприемат. Писали били писма, само че тая сага с ела, моля ти се, направи нещо. Никой няма да дойде да похарчи пари, да мести обекти и те просто са оставени. И много други неща, които имат така съмнителен происход като оговорка и като сделка, като договор, те подхождат с покана. Поканваме те да направиш нещо, но всъщност, ако няма принуда, никой няма да направи разход. Например? Например, аз не исках да говоря за това, но имаше и все още има един ползвател на пазари, на
златната кокошка на всеки един град пазара, който 10 години не е плащал обезщетение за ползване на земя, за което има сигнал до главния прокурор и за което бях викана в ДАНС. И то е по повод моя питане в Общинския съвет, защо няма плащания. И те на целия град съобщават, че очакват плащания. И като ги питам, как ще получите? Ами ние сме го поканили да плати доброволно. Значи човек, който е съден, фирма, пардон, която е съдена многократно и никога не е плащала, те я поканили доброволно. Но това повтаря точно историята, която разказа Борис Бонев в София. Отива инспектората, вижда, че има нарушение, вместо да им наложи глоба, им дава предписание. Бъдете така любезни да нямате площ 10 пъти по-голяма. Или къде ви е работното време? Ами нямаме го. Ами бъдете така любезни. Само, че това там е много дребничко. Аз си представете... Какво става нагоре, разбира се? Един пазар на цял град, на областен град, пазара не е получавал, общината не е получавала пари за обезщетение на земя. И аз ги питам в Общинския съвет какво се случва и те ме лъжат. И сега съм пуснала ново питане, защо са ме излъгали и как смятат да получат средствата. И очаквам на следващото заседание да ми отговорят. Защото това е една огромна сума и това е от времето на Томислав Дончев. Значи той е първия кмет, който спира да си иска парите. Всъщност почва да ги иска неговата наследничка, сегашната кметица, само че съда прави някакви предписания и така процедира управата местната, че пропуска всички възможности да се получи парите, не изпълнява указанията на съда. За какви пари става въпрос? И да уточним, че става въпрос за Габрово. За стотици хиляди, може би някъде от порядъка около 400-500 хиляди, не знам. Вие съобщихте, че сте открили нарушения почти, в началото го казахте, на почти всички европейски проекти или голяма част от тях. Оказа се, че тази... ние го очаквахме, ние го знаехме, но трябваше да го получим официално, защото знаете, че един човек, ако иска да бъде сериозен и ако иска да бъде отговорен пред хората, които са го избрали, трябва да излезе с официални документи. И поискахме справка от общината по оперативни програми, какви глоби имат, какви финансови корекции. Се оказа, че са приключени 18 сигнала. Но само искам тук да спомена, че става въпрос за едни от най-големите обекти. Става въпрос за транспортния проект за автобусите, става въпрос за спирката на Рачо Ковача, става въпрос за подлезите на гарата и на автогарата и на дома на хумора и сатирата. Става въпрос за училищата, за тези места, които са за децата ни. Става въпрос за трето основно училище, Кодюс Табанов, сегашното Васил Левски. Става въпрос за училище Кирил Методи. Става въпрос за кръговото кръстовище на Шиваров мост. Става въпрос за кръговото кръстовище на гарата. Това са огромни обекти. Има... По които има корекции, така наречените корекции. Да, и то не е малко. Значи ние сме ги сумирали и става въпрос. Само да обясним подчертая... Извинете, госпожо, трябва да обясним все пак на широката публика, че така наречените корекции са доказани нарушения, хайде меко да го наречем, или злоупотреби. Да. Това става въпрос, просто и като с джиповете на МВР. Сега, значи, има две хипотези, може да има и повече, но в общи линии злоупотребата трябва да се докаже на нас. За нас не е важно дали е злоупотреба или е некадърност. И аз ще кажа какви са били нарушенията. Защото без значение дали е злоупотреба или некадърност, тези неща трябва да ги докажат институциите, трябва прокуратура и съда да ги докаже какво се е случило. Загубата за обществото е огромна. Значи те показват едни обекти, само че в същото време с тези пари, с които са били глобена общината, е можело да имаме повече автобуси, защото в момента ние имаме огромен проблем с транспорта. Хората мръзнат. По този транспортен проект, представите ли си, имаме електронни табла. Значи хората имат електронни табла, а пък стоят кишата и няма автобус да дойде да ги вземе. Примерно, те не са по европейски проект, но имаме за 1 200 000 всяка година озеленяване, а нямаме осветление. Тъмно е. Е този проект, както каза Борис Бонев, обещават, и накрая направили много малко. При нас е същото. Проектът за осветлението сигурно повече от 10 години не могат да го направят. И
Защо се случва това? Искам да го допълня тук. Защото той казва, те са некадърни. Искате да допълните Бонев? Бонев, да. Значи, това, че са некадърни, се вижда, нали, от реализацията. Обаче, основният проблем е, че те избират и те така подреждат обществените поръчки, така ги структурират, че да печелят едни и същи фирми. Или повтарящи се фирми, или конкретни фирми, избрани по определени критерии. Нали не си мислите, че някой ще е изненадан от това, което казват? Той не е изненадан, но за това не може. Те не допускат да работят много фирми. Те не допускат да работят всички, които съществуваха на пазара. Кои са те? Кои са те? Това е Dream Team, който ни завещава Томислав Дончев. Това е същия екип. Той не сменявам вече 10 години. Един и същи екип, оставен от Томислав Дончев. Самостоятелно мнозинство ли има ГЕРБ в Габрово? Да, има пълно мнозинство в момента и в миналия мандат. И Dream Team, той, нали, да, вие правите и към Делян Добрев правите отправка. Вижте сега, значи този механизъм работи прекрасно и основните нарушения по тези обществени поръчки са умишлено или завишаване на критериите, така че да отговаря конкретен субект на тях, или пък така са направени, че другите да бъдат отстранени. И се оказва, че в един момент остава само един кандидат. Процедури са направени такива, че са незаконни, съда е намерил, че са незаконни. Или пък е печелил кандидат, който не отговаря на условията. И това също го има. Както е станало с джиповете за МВР. Днешното разкритие на антикорупционния фонд. Будно Габрово влиза в Изправи се мутри вън. Какво очаквате от тези избори? Какво казвате? Всъщност, какво да казвате повече от това, което изнесохте сега тази вечер? Но така или иначе на регионално равнище в Габрово? Какво трябва да кажем? Значи, ние сме казали всичко и какво виждаме? Институциите не работят. Къде е ГДБОП? Къде е икономическа полиция? Къде е прокуратура? Имаме и казуси в прокуратурата и няма никаква реакция. Значи, трябва да извадим всичко и това нещо веднъж завинаги да престане. Това нещо трябва да накараме институциите да работят. Трябва да ги хванем тия всичките в МВР, в прокуратура, да направим един голям тараж и да започнат тия институции да работят. И всичките тия Dream Team-ове просто да отидат в канала. Не може така. Значи заради тези подбор на фирми фалираха масово фирмите в провинцията, и хората избягаха, те няма да стоят гладни. Заминаха по чужбина, заминаха в големите градове. ГЕРБ е причината да се обезлюдят градовете. Няма какво да ми обясняват, че виждате ли, това е била масова тенденция. Не е вярно. ГЕРБ изгониха хората от градовете. Това е истината. Значи няма хляб. Идат едни софийски фирми, идат едни нагласени поръчки и ние останахме без поминък. Няма, младите си отиват, няма какво да работят. А посланието е тези мутри вън. Просто трябва да започнем на чисто. Колко кандидати обещаваха ревизия, аз не им вярвам. Сега същи тия, които бяха в парламента и мълчаха. Ама те мълчаха не само този мандат, същите мълчаха и предните мандати. И всичките идваха с заявка, че направят ревизия. И никой няма направи. Искаме това да направим. С едно изречение, казусът Пенчев, Open Lux. Това е същото. Не работят институциите, мълчат, контролират ли ги, какво се случва, не знам. Просто няма значение кой е. Без значение дали е Хелмут Кол или Франс Митеран. Въпрос на чест е някой да подаде оставка или да каже аз съм виновен. Много благодаря. Пепа Сомлева, общинска съветничка от Будно Габрово. Сега, прехвърляме се в Виена, където ни очаква Теодор Георгиев. Добър вечер, господин Георгиев. Много горещо участие на общински съветници. Не знам дали сте слушал преди да се включите. Тъй като се занимавате и с политология, някакъв коментар по тези толкова горещи български теми, преди да говорим, разбира се, за COVID, Австрия и така. Както знам, аз съм част и от австрийското протестно движение
И тези теми са доста познати за мен. Наистина се въздържа от коментар в момента. Просто всичко, което чух, беше критично. Но аз съм запознат, аз знам за какво става дума и чакаме 4 април с нетърпение. А имате изкушение и към футбола, нали? Да, занимавам се и с проблематиката в българския футбол. Това е един нов проект, който първо започва. Изненадава ли ви оттеглянето или може би поне за сега оттеглянето на Гриша Ганчев? Той проект е така направен. Какво се очаква да се случи? Кой проект? ЦСКА. Аха. Добре, за това следващия път. Заедно с Георги Филипов. Сега, какво става? Чехия и Австрия са двете държави, с които Германия затвори сухопътни граници, именно заради ръста на заболеваемостта в двете държави. Как реагира Виена? Общо взето има... Първо да направя това уточнение. Тирол е една от областите в Австрия, но все пак все още може да се пътува от Австрия към Германия, но не и през тази област. Ако някой австриец, да речем, или гражданин на живущ в Австрия е част от тази област. По документи то тогава той трябва да представи незабавен негативен тест, който е не по-стар от 48 часа. В противен случай няма как да пътува към Германия и обратно. Какво става каква е ситуацията по отношение на болестта в Австрия? Ами, това, което мога да кажа на Берлин. Е, че областта Тирол е обявена за мутационна област, докато останалата част от Австрия е рискова област. Като цяло цифрите не спадат напоследък, но все пак от 8 февруари миналата седмица се отпуснаха малко мерките, вече магазините отново са отворени, но въпреки това до Велик ден няма да има нови отхлабвания на мерките. Също така мога да кажа, че към днешна дата са... Искам да кажа, че са вакцинирани 400 000 човека с първата ваксина, от които 150 вече са напълно вакцинирани. Всички те са от най-рисковата група, над 80 години възрастни хора, хора, които работят в домовете за възрастни. 150 000 са получили всички дози. От допълнително 250 000 са вакцинирани само с първата доза. Това прави около 3% от населението, което се очаква да бъде вакцинирано в последствие. Има ли антиваксърски настроения в Австрия? Преди няколко седмици, може би вече и месец, имаше протест. Около 10-15 хиляди човека взеха участие, но той не доведе до нищо. Имаше даже и арести след това. Коментира се така остро от обществото, но бързо се забрави. Също така мога да кажа какво е настроението и спрямо този европейски паспорт, за който Вакси се говори. Вакси паспорта, да. Защото това е много важно, тъй като Австрия е туристическа държава, подобно на Гърция, на България. Е много важно да бъде въведен в европейски мащаб. Какви са настроенията и на властта, и на хората, и на бизнеса в Австрия? Както проведохме разговор още в края на декември, Австрия беше една от държавите в Централна и Западна Европа, която не искаше да затваря ски курорти. Така че това е държава, която се храни с туризъм малко или много и наистина се притеснява и трепери, когато се въвеждат такива мерки. От друга страна обаче, австрийците имат паспорт за ваксини, който не е от днес, не е от както COVID е най-нашумялата тема. Още с раждането на един австриец едва ли не, той почва да си вписва ваксините в такъв паспорт. В момента се въведе и електронен паспорт, в който по същия начин се вписват ваксините. Статистиката, която цитирах преди малко, е буквално оттам. Така че такъв паспорт ще има в Австрия, според мен. Все е спекулация, но е въпрос на време. Тоест, Австрия е за такъв паспорт? Да, смятам. Моля? Така смятам, с оглед на събитията. Такъв паспорт много лесно може да бъде въведен и това, което наблюдавам от политическите решения на канцлера Курц, смятам, че той ще последва примера на неговите колеги. А има ли гласове, които казват, че по този начин, вчера с нощи говорихме с Ангел Ангелов пряко от Барселона, също Испания, туристическа страна, има ли гласове, които казват, че по този начин се ограничават човешките свободи, защото не всеки иска или не всеки може заради някои заболявания? Има ли дебат в Австрия? Точно това, така опитах да направя метафора в началото на отговора на този въпрос, че туризмът е много важен в Австрия и от една страна
те не искат такъв паспорт да бъде въведен изцяло, но политическият натиск е огромен и както се спекулираше още преди половин година относно такъв тип паспорт и че без ваксина няма да може да се пътува, смятам, че просто ще се случи. Добре, много ви благодаря. Теодор Георгиев, пряко от Виена. Следващия път ще говорим и за футбол, както започнахме тази емисия, така я завършваме. Благодаря за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново утре в това студио в 20 часа, когато ще ми гостуват Арман Бабикян, политолога Слави Василев, а от Прага по същите теми, за които говорихме от Австрия, ще включа Евгения Бернштайн. Приятна вечер и до утре. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.